21 век. Ние заставаме твърдо за всеки човек. Служба безкорисна крачим за благородни задачи. Служба безкорисна крачим за благородни задачи. В устрева води ни гордия лъв облечел, до блеска смела и чиста е нашата цел. А Панагюрище мило дава ни мъдрост и сила. А Панагюрище мило дава ни мъдрост и сила. Славното минало помним и тържим до днес. Светлото бъдеще праща ни благата вест. Служим с достойнство и чест, с вярност и рицарски жест. Служим с достоинство и чест, с вярност и рицарски жест. Скъпи гости и приятели, добре дошли на традиционния благотворителен бал на Lions Club Панагюрище Златна панагюрска есен. Една вечер, в която се събираме не само за да празнуваме красотата на сезона, но и за да споделим доброта, внимание и сърдечност. Тържественото събитие ще премине под мотото "Надежда за утре". Каузата на благотворителния бал е финансово подпомагане на ученици и студенти в неравностойно социално положение, деца с здравословни проблеми, даровити деца. Есента не е само меланхолия, носталгия или тъга. Достатъчно е само да се вгледате в пъстрата палитра от светила короните на дърветата, да вдишате от опияняващия аромат на озрялата земя и да съзрете приказното обаяние на есента. Експлозия от плясъци, пищни цветове и очарование. Такъв е сезонът на художниците, сезонът на поетите. Подобно на пролетта, есента е сезон на прехода, напомнящ за стойността на промяната. В този случай от яркото, жужащо, зелено лято към тъмното, тихо спокойствие на зимата. Празниците през този сезон ни напомнят да бъдем благодарни за всички блага и да се забавляваме. Lions Club е силен, защото зад него стоят хора като вас. Хора, които вярват, че всяко малко добро има силата да остави голяма следа. Днес есента идва при нас с цялата си топлина, а ние и отговаряме с още по-голяма, с готовност да подадем ръка, да подкрепим, да направим света малко по-сияен. Ферия от цветове и музика ще ни подари днес един млад панагюрски талант. Представям ви Наталия Пашова с музикален ръководител Величка Маслева. Нека чуем първата й песен. Добър вечер на всички! Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава
Ние ти благодарим за прекрасното изпълнение, Наталия. Ще имаме възможност да я чуем още един път в тази празнична вечер. И така, гости на тази чудесна празнична вечер с дъх на есен и с желание за сътворено добро са председателят на Общински съвет Панагюрище, господин Иван Лалов. Благодарим ви, че сте тук. Гости на празничната вечер са и заместник кметовете на община Панагюрище, госпожа Пепа Филина и господин Ивайло Иванов. Благодарим ви, че сте тук. Сред нас е и доктор Любомир Димитров, непосредствен паст дистрикт управител на дистрикт 130 в България. Наш гост е господин Момчил Корназов, непосредствен паст дистрикт управител на дистрикт 130 в България. Приятели от Лайънс клубовете в Пазарджик, Габрово, София, Свети Архангел Михаил, Пловдив, Лео и Лайънс клуб Олимпиец Плевен, членовете на Лайънс клуб Панагюрище и Лео клуб Панагюрище, представители на Ротари клуб Панагюрище и Сдружение на предприемачите в Панагюрище, както и представители на общинските медии. Благодаря ви, че сте тук. Да мислим за природата и света около нас, за настоящето и бъдещето, за нуждаещите се от помощ. Това са част от идеите и разбиранията на Лайънс клуб Панагюрище. На много места в нашия град и на територията на фирмите, които подкрепиха идеята за по-чиста околна среда, са поставени специални барели. Те са предназначени за пластмасови бутилки, подходящи за рециклиране. Вече са предадени над 4 тона за рециклиране, а със средствата, получени от тази дейност, се прави рехабилитация на деца с гръбначни изкривявания, установени при ежегодните прегледи, извършвани от клуба за деца от втори клас. Тук е мястото да отправим благодарност към госпожа Светла Спасова, която провежда рехабилитацията на тези деца. Аплодисменти за доктор Спасова. Кампанията продължава, а от Лайънс клуб Панагюрище се надяват все повече хора да се включват в инициативата и изказват благодарност на своите съграждани за подкрепата и за това, че всички се обединяваме за една по-чиста природа. Специални благодарности Лайънс клуб Панагюрище изказва за съдействието и на фирма Ватия Холдинг АД, с чиято помощ се извозват чувалите до град Пазарджик безвъзмездно, и партньорите в благородното начинание на панагюрските лъвове Бунай АД, Оптикс АД, Яна АД, Решение 2, Благо Шиндаров, многопрофилна болница за активно лечение Уни Хоспитал, фирма Детони Тони Данкова, кафе No Name, хранителен магазин град Стрелча и на членове от клуба. Благодарим ви за подкрепата и се надяваме тази благородна кауза да продължава и за напред. А сега е време да дам думата за приветствие на президента на Лайънс клуб Панагюрище, доктор Мерал Ефендиева. Заповядайте, доктор Ефендиева. Добър вечер, уважаеми гости, уважаеми господин председател на Общинския съвет на град Панагюрище, уважаеми паст дистрикт управител господин Корназов, уважаеми паст дистрикт управител господин доктор Любо Димитров, уважаеми гости, уважаеми членове на Лайънс клубовете в дистрикт 130. Добре дошли на нашия благотворителен традиционен бал Златна панагюрска есен, който тази година се провежда под мотото Надежда за утре. Благодарим ви, че сте тук. Благодарим ви за вашата съпричастност към дейността на Лайънс клуб Панагюрище и нека заедно тази вечер да отворим сърцата си за доброто и за благородството. Приятна и споделена вечер! Благодарим ви, доктор Ефендиева. Когато говорите за добро, се сещам за още нещо. Във вашите ръце се ражда живота, така че аз съм сигурна, че заедно днес тук всички ще сътворим още едно добро. Благодарим ви за хубавите думи. И тъй като е време за приветствие, продължаваме с още приветствия. Ще дам думата на госпожа Пепа Филина, заместник кмет хуманитарни дейности на община Панагюрище. Заповядайте, госпожо Филина. Добър вечер, хора с огромни сърца. Тази вечер се опитвам да влезна в мислите на едно дете, на което сме помогнали. Малък съм, незрящ съм. Виждам сиво-черно силуети.
зловещи клони на дървета. Благодарение на добри хора, на които не знам имената, започнах лечение. Вече виждам цветно. Изсветляват силуетите, започнах да рисувам. Изхвърлих сивата и черната боя. Рисувам цветно. Вече съм голям. Изрящ. В дни на тъга си мисля дали не беше по-добре да остана в онзи филм от 60-те, черно-бял, но красотата и хората около мен, хората с огромни пулсиращи сърца, ми дават сила. Голям съм, имам много приятели и продължавам да рисувам. Хора, дарявайте. Има смисъл. Цветен смисъл. Благодаря ви. Благодарим за тогаващите думи. Продължаваме с още едно приветствие. Ще го отправи доктор Любомир Димитров, непосредствен управител на дистрикт 130 България. Доктор Димитров. Добър вечер и от мен. След това, което каза госпожа Филина, е много трудно да се говори. Ще кажа на всички благодаря, че сте тук. Знаете каузата, тя е традиционна, значима за панагюрското общество и за нашата общност, значима за децата, на които ще помогнем. Те очакват нашата помощ. Така че, наистина, отворете сърцата си. Колкото повече средства съберем, толкова по-дълго време ще можем да дадем надежда за утре, както е мотото на този бал. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря на приятелите от нас от дистрикт 130 България. Благодаря на ПАС дистрикт управител Момчил Корназов, на общинското ръководство, да не изпусна някой, затова казвам благодаря на всички вас. И има един човек, на който искам специално да благодаря. Това е Майя от Пловдив, която не е изпуснала нито един бал на Ланското политическо. Аплодисменти за мен. Стани, Майя, да ти. Това е Лан Шлен, наш голям приятел. Преди това се разговорихме, затова си позволявам да го кажа. Ако ми позволите, още 3 минути ще отнема за връчване на едни награди, които са на членове на Ланс клуб Панагюрище. Дай ми пътвате ли? Ще помоля госпожа Соня Корназова да дойде при мен. Соня е член на Ланс клуб Габрово, дългогодишен член на номинационната комисия на дистрикт 130 България през последните няколко мандата. И най-свежата баба в дистрикта. Много скоро. Заповядай. Това е моя флаг и една грамота. Да си много дава. Благодаря. Ние ви благодарим и все така напред и винаги такива сърдечни и хубави хора. Много ни е приятно да идваме в Панагюрище. Обичаме ви. На добър час. Един мой голям приятел и голям българин, Спас Крушанов, заповядай. Това е човека, който в последната година и половина организира всички спортни мероприятия на дистрикт 130 България. Беше с мен и продължава да бъде в дистрикта. Заповядай, Спасе. Благодаря за доверието, което сте ми гласували. Първо, добра вечер на всички. Добре дошли. И в тая връзка, така съм взел микрофон, искам да зачита от нашия дистрикт управител приветствената... Само секунда, там отключи да държи. Управител на дистрикт 130 България, Красимира Манолова. Уважаеми Лайонс приятели от Лайонс клуб Панагюрище, сърдечно ви поздравявам по повод този благотворителен бал, посветен на красивата и вдъхновяваща златна панагюрска есен. Време, в което природата ни дарява с богатство, а вие го превръщате в доброта и подкрепа за хората в нужда. Лайонс клуб Панагюрище за пореден път доказва, че когато сърце, отдаденост и обществен дух се съчетаят, добрите дела се превръщат в традиция. Вашите инициативи са ярък пример за последователност, човечност и истинско служение в полза на общността. Нека тази златна есен бъде символ на плодородие, успех и нови възможности.
Пожелавам ви вдъхновяваща вечер, изпълнена с щедрост, единство и удовлетворение от подкрепата, която дарявате. От мотото "Ние служим със сърце, подайте ни ръце", вярвам, че заедно ще изградим година, изпълнена с мислени каузи, човечност и единство. Всеки един от вас е двигател на промяната в своята общност, а заедно сме силата на Alliance движението в България. Красимира Манолова, дистрикт управител, дистрикт 130 България. По нейна молба зачетах това приветствие към Alliance клуб Панагюрище. Пожелавам на всички ви хубава вечер и едно приятно забавление. Благодаря. И сега ще покана тук при мен президента на Лео Дистрикт България за мандат 24-25 година. Едно момиче, което усещам почти като мое. Дарина да дойде тук, Метанова, не я виждам къде е тук. С цялата си работа тя заслужи не едно, а няколко признания. Успя да изучи, въпреки тази работа, успя да кандидатства, да бъде приета като студент в Американския университет в Благоевград беше, нали? Ще ми позволите една грамота за дейността да я подам. Още 2 минути само. По молба на президента на Alliance клуб Панагюрище, госпожа Мирала Ефендиева, и с решение на Alliance клуб Панагюрище има пред нов член. Ще имам честта да ръководя с церемонията по чертирането. Ще е кратка. Тя се казва Ирина Ботева. Заповядай. Една дама, която много отдавна трябваше да бъде член, не знам защо се случи всичко това, но една жена с робско сърце дава много, не само от себе си, дава много и на обществото. Сега ще прочетем клетвата на Alliance Club International. Тя е вписана законно в Alliance портала, така че можем да преминем към церемонията по чертирането. Доктор Ефендиева ще прочете етичния кодекс, аз ще прочета после клетвата. Alliance етичен кодекс. Да показвам вярата си в това, което правя, като постоянствам, за да заслужа доброто си име чрез качествена служба. Да се стремя към успеха и изисквам честно възнаграждение според труда си, но да не губя собственото си достоинство, като извличам полза от нечестен начин или недостойно поведение. Да помня, че мога да развивам бизнеса си без да унищожавам изграденото от други, да бъда лоялен към клиентите си и честен пред себе си. Винаги, щом възникне съмнение спрямо правото или морала на моето отношение или поведение към други, да отсъждам в тяхна полза. Да считам приятелството за цел, а не за средство. Да вярвам, че истинското приятелство не се основава на взаимни услуги, то не изисква нищо, но приема услугите в духа, в който е даден. Винаги да помня задълженията си като гражданин към своя народ, държава, общност и да им бъда неизменно верен с думи и дела. Да им отделям време, труд и средства без да очаквам заплащане. Да помагам на другите, като съчувствам за изпадналите в беда, подкрепям слабите и подпомагам материално нуждаещите се. Да бъда внимателен с критики и да бъда щедър с похвалите, да не руша, а да стоя. Благодаря на доктор Ефендиева. Ще помоля, тук е зоналният председател на зона БСП. Къде е, че не го виждам? Къде е зоналният председател? Заповядайте. Господин Петков, вас търсим. Ако обичате. Той е изненадан, тъй като не съм му казал, че ще дойде. Ще ви помоля да включите клетвата. Заповядайте.
Благодаря, добър вечер на всички. Клетва на Alliance членовете. Заклевам се да спазвам правилата и конституцията на Lions Club International, ако те не противоречат на закона в моята държава. Да участвам в срещите на клуба, да поддържам и разширявам всички дейности на клуба, да помагам на клуба морално, финансово, чрез своята работа, да насърчавам и разширявам общността. Всеотдайно да служа навсякъде, където моята помощ е необходима. Да живея съгласно етичния Alliance кодекс. Да показвам вярата си в това, което правя, като постановявам, за да служа доброто си име чрез качествена служба. Да се стремя към успеха и изисквам честно възнаграждение според труда си, но да не губя собственото си достоинство, като извличам полза по нечестен начин или с недостойно поведение. Благодаря. Заклевам се. Благодаря, Нецо. Надя, може да връчите сертификата за членство, който е Сега ще дадем думата и на... Заклех се и искам да кажа на всички вас, приятели, членове на Alliance обществото, че за мен е чест за това, че се присъединявам към обществото и с силите си, с всичко, което мога да помогна, аз ще го направя, за да може да се включа в обществото и да защитавам девиза на Alliance "Ние служим". Благодаря ви. Това беше от нас. Оставяме в ръцете на Маги. Благодаря, доктор. Изключително приятно е, когато семейството на Alliance се разраства с нови членове, нови сили и още хора, които искат да творят добро, служейки на обществото. И да, беше много приятно да присъстваме на тази церемония. Искам да ви споделя, че са получени много поздравителни адреси, изпратени специално до Lions Club Пангюрище по повод прекрасното събитие. Предвид големият им брой и малкото време, с което разполагаме тази вечер, няма да ги прочетем всичките, но изказвам благодарността от името на Lions Club към всички хора и организации, които са изпратили тези поздравителни адреси. За всички вас, за новоприятия и току-що чертиран член на Lions Club Пангюрище е следващото изпълнение на нашия млад музикален гост. Наталия, ще те помоля да дойдеш и да изпееш следващата песен за всички нас. Благодаря ти. No za te любов.
извън. Може би очаквам те на сън. Дали има любовта или всичко е съдба? Самота без теб живях, но за теб любов купнях. Искам в този мой живот да те срещна пак, любов. Самота без теб живях, но за теб любов купнях. Може измислена от мен да те срещна някой ден. Вярвам в теб, дори да греша и дори да е лъжа. Всичко е прах и суетен, щом я няма любовта. Самота без теб живях, но за теб любов купнях. Искам в този мой живот да те срещна пак, любов. Самота без теб живях, но за теб любов купнях. Може измислена от мен да те срещна някой ден. Някой ден. Приятен вечер. Благодарим ти, Наталия. Между другото, Наталия, ти член ли си на Лео клуб Панагюрище? Мисля, че можеш да поговориш с младите хора, които са край теб на масата. Ще бъдеш един чудесен нов член на Лео клуб. Нали, момичета и момчета? Ето, поговорете и по тая тема сега. Това е една хубава вечер за добри дела. Есента носи със себе си изобилие. Измива топлия разкош на лятото и на негово място подрежда месеци с беззвучен ръмеж. И пълни кошниците на пазара с сочни, бръхкави плодове и пишни зеленчуци, ядки и твърди черупки, опойващи аромати, които само чакат да бъдат превърнати в сладкиши, хляб или зимнина в малки щастливи бурканчета. С радост ви каня да се потопите и в уютната атмосфера на нашия кулинарен базар. Мястото, където домашния вкус, щедростта и любовта към доброто се срещат в най-вкусната и сърдечна форма. Там ще откриете вкусни образци на кулинарното изкуство, изработени от сръчните ръце на дами от Lions Club Панагюрище и приятели. Разбира се, че всяко закупено изделие е жест, който ще се превърне в част от благото, което заедно ще съградим. Очаква ви и таен търг. Предметите в него са няколко. Има една много красива фотография, която е предоставена от нейния автор, господин Манол Краснаров. Благодарим ти, Маноле, и се надяваме, че тя ще намери своя нов притежател. На тайния търг, следващото, което можете да закупите, е изключително интересно също. Това са едни спортни обувки, маратонки, но не какви да е. Те са предоставени от доктор Любомир Спасов и са собственост на капитана на националния ни отбор по волейбол Алекс Грозданов с автограф от него. Така че помислете как ще надавате. Хубаво е някой да си тръгне с този трофей от тук. В същото време в тайния търг участват и две пана, всъщност едно пано и една картина, сътворени от потребителите на дневен център Свети Нина в Панагюрище. Много се надяваме, че тези предмети ще имат своите нови собственици, а средствата за тях ще
бъдат вложени в благородната кауза. Освен това, не пропускайте да опитате късмета си в традиционната томбола с интересни награди. Цената на билетчето е 10 лева. Както вече разбрахте, всички събрани средства ще бъдат използвани за подпомагане каузата на Lions Club Панагюрище, а именно подкрепа на ученици и студенти в неравностойно положение, деца с здравословни проблеми и даровити деца. Благодаря ви, че сте тук, заедно, сплотени и вдъхновени. Нека тази есенна нощ бъде празник на човечността, на добрите намерения и на силата да служим. Пожелавам ви топла, вълнуваща и незабравима вечер. Сега трябва да свършим нещо, което е изключително важно. Всяка година, продължение на няколко години, Lions Club Панагюрище връчва една много хубава награда, морална награда, две изречения предистория. През 2019 година в памет на доктор Дора Шишкова и инженер Тодор Стоицев, Lions Club Панагюрище учреди почетен знак Ангелски криле. Наградата носи посланието "Предай нататък". Тя е сребърно украшение и парична сума. Тази година наградата Ангелски криле ще бъде връчена на господин Стойо Симеонов. Негов представител ще получи наградата. Както вече спомена, тя е сребърно украшение и парична сума, която притежателя на тази награда преценява къде ще предостави. Благодарим. Предайте с нашите хубави пожелания на носителя на този приз. Благодарим ви. И още една награда, също морална, също важна за Lions Club и приятелите на клуба. Плакет за приятел на Lions се връчва на господин Десислав Данков за всеотдайност и приятелска подкрепа към благотворителните каузи на клуба. Искате ли да кажете нещо? Искам да кажа нещо за тая награда специално, че лично аз благодаря, но мисля, че тая награда е за малките лъчета. Оля, това не са. Идеята за този турнир благотворителен дойде от това момиче, което ви благодаря. Аз ще помагам за напред с каквото мога, но тая награда е за вас. Чудесно, наградите са за това да се споделят, а доброто нека бъде заразно, така че още по-хубаво.
Има кой да ви снима, радвам се, за което. Така, да, доктор Ефендиева, вие сте свободна, но ние продължаваме с още една награда, още един плакет. Ще помоля при мен да дойде госпожа Дания Симеонова, екс-президентът на Lions Club Панагюрище. Тя има да извърши едно приятно задължение, което остана от миналогодишния есенен бал на Lions Club Панагюрище. И сега госпожа Симеонова ще връчи един плакет на госпожа Ивон Манчева, отново за подкрепа за баловите на Lions Club Панагюрище. Благодаря много за подадената ръка и за подкрепата и надявам се тази подкрепа да бъде взаимна и от двете страни. Желаем ви много здраве и да предавате енергията нататък. Добър вечер на всички. Благодаря на Lions Club Панагюрище за тази невероятна награда. За мен е удоволствие за втора поредна година да присъствам на тази вечер. Благодаря още веднъж. Миналата година за първи път бях гост в тази вечер, като с моя съпруг решихме да дарим парите, които бяхме събрали от нашата сватба, от букетите. Тази година обаче идвам при вас с едно послание. Послание на добротата. Позволете ми най-напред да ви се представя. Казвам се Ивона Манчева и заедно с моята свекърва Нонка Манчева и госпожа Нетка Кючукова създадохме едно сдружение Аутизъм днес Панагюрище. Причината за да създадем това сдружение са именно децата на тези две дами, които са диагностицирани с аутизъм. В годините и двете са срещали трудности при отглеждането на дете със специални потребности, срещали се и неразбиране от институциите и това ни провокира да се обединим и да направим място, където лицата с специални потребности да бъдат обгрижвани, да получават подкрепа, надежда и необходимата терапия. След почти година борба с институциите сме на път да отворим център за лица с увреждания с приоритет аутистичния спектър в град Стрелча, където община Стрелча ни предостави сграда. Центърът ще бъде отворен за семейства не само от град Стрелча, но и от Панагюрище и от съседните общини, защото в целия регион липсва такава грижа. Към настоящия момент имаме вече сграда, която не е просто място, а дом, оазис на спокойствие и пълноценна грижа. Благодарение на хора с добри сърца и дарения, разбира се, успяхме да обзаведем вече нашата сграда. И нашия център съвсем скоро може да отвори врати, тъй като ние сме одобрени от Агенция за качество на социалните услуги и вече сме лицензирани. И както вече казах, надявам се и тази вечер с ваша помощ всички заедно да отворим сърцата си, за да може ние съвсем скоро да ви приветстваме на едно прекрасно откриване. Средствата, които продължаваме да набираме, ще послужат най-вече за зала за ерготерапия, за достъпна среда, както и за издръжка на центъра. Обръщаме се към всички вас, защото ние знаем, че заедно сме по-силни. Както аз миналата година се обединих в прекрасната кауза на Lions Club Панагюрище, така смятам, че тази вечер може всички да се обединим около нашата кауза. За да ви е по-достъпно, съм подготвила едни... съжалявам. За да е по-достъпно за всички ви, сме подготвили едни пликове на всяка една маса, има QR код, а всеки един от вас, който желая да получи повече информация за нашия център, винаги може да ни се обадите, имаме Facebook страница, може да ви кажем с какво може да ни помогнете и сме отворени за абсолютно всяко едно предложение и помощ от ваша страна. Come
Благодаря